Здравейте, казвам се Теодора Димова и съм писател. Имам написани пиеси, романи и една повест. Надявам се, че думата, която обяснява най-добре състоянието ми, докато пиша, е концентрация. Поне се надявам да е така. Темата, която особено много ме занимава през последните години, е как миналото постепенно се превръща в бъдеще и в наше настояще. Най-добре пиша в кабинета си през деня. Мисля, че най-близкото изкуство до моите текстове е музиката и живописта. Да, аз мисля за читателя, когато пиша. От една страна пиша и в същото време наблюдавам или усещам през очите на читателя написаното. За мен писането е като белия пастун за слепеца. Той е ориентир и утеха. Струва ми се, че без този бял бастун бих пропаднала в първата яма.